Здравейте, аз съм Алекс и това е нашия софтуер за дограма RA Workshop. Скоро ви показах как правим резервно копие на цялата база данни, както и как възстановяваме готова база данни. Това нещо е удобно да съхраним на всеки един етап от нашата работа като отделен файл или да се преместим на друг компютър, нова машина или нова инсталация. Сега ще ви покажа как се прави експорт на конкретна профилна система или материал. Това важи също и за остъкление, обков и още други такива специални функции. И така, да приемем, че имаме запас от няколко профилни системи в сегашната си база данни и искаме да подарим тази профилна система на нашия колега от съседната фирма. Така, приемем, че това е профилната система, която се казва PVC 5 камери. Как се прави експорт на профилна система? От меню материали, управление, експорт. Тук виждаме, че има доста голям набор от материали, които можем да експортираме. В случай искаме да направим това за профилната система PVC 5 камери, нали така беше. Избираме конкретната профилна система. Аз знам, че трябва да направим още някои неща, но нека да видим какво ще се стане, ако опитаме да го направим още сега експорта. Ето това съобщение ни подсказва, че към тази профилна система вървят още някои материали, да ги наречем. Значи, първо, към тази профилна система има зачислен стандартен обков PVC и освен това има зачислен трудов комплект No Labor. Каквото и да означава това. Мога да продължа с експорта директно, без да добавям тия компоненти от съобщението, но ако искам всичко да бъде коректно, би трябвало сега да откажа експорта и да добавя това, което искаше програмата. Това беше стандартен обков PVC, също и плана за обработка No Labor. Това го правим, за да имаме точно съответствие между оригинала и копието. Тук нещо друго забравям. Стандартен обков PVC беше в категория. Да. Аз изпортирах система, сега става въпрос за категория. Стандартен обков. Така. Но сега всичко да е наред. Да, сега вече нямаме никакви съобщения и сме готови за експорт. Достатъчно е да дадем адекватно име на нашата експортирана профилна система. Ще го кръстя просто някак за сега. Избирам се мястото ми да бъде desktop, това са стандартни неща в Windows. Експорта на данни завърши. Сега, какво представлява нашия готов файл? Ето го на десктопа. Това е файл с разширение RAD. Той е доста по-малък от базата данни. Казахме, че базата данни може да бъде десетки мегабайти, докато файлът с профилна система, с конкретен материал е доста по-малък. Той е само няколко килобайта. В случая това е около 20 килобайта. И това е един файл достатъчно малък, за да бъде удобно пренасян през имейл, съобщения, скайп, въобще всякакви начини да размените материали. Много удобен. Добре, да направим обратното нещо сега. Да приемем, че имаме файл, който искаме да импортираме, да внесем в RA Workshop, да внесем в нашата профилна система. Как става това? По абсолютно същия начин. Вместо експорт натискаме импорт, посочваме нашия файл, този или който да е друг. Програмата ни дава възможност тук да променим някои неща, които са предварително заложени в подразбиране, т.е. дали искаме да добавим данните и освен това да променим съществуващите данни, това е много важно, както и цени, геометрия и така нататък. Или можем да добавим просто това, което ни липсва и да внесем някои корекции, да кажем. Това е наш избор.
Даваме OK, програмата автоматично импортира и получаваме съобщение за успешен импорт. Така, общо взето, внасянето на материали по този начин иска доста повече внимание, отколкото работата с цели бази данни. Понеже пред цялата база данни, там е ясно, че просто правим копие на всичко или възстановяваме всичко. Но при материала трябва да внимаваме дали искаме да използваме само физическите параметри на профила, дали искаме да използваме цени, цветове, обков и така нататък. Значи, тук имаме доста повече опции за избор. Така че, отделете внимание на това, запознайте се конкретно с отметките, които бяха в опцията за експорт. И по този начин ще имате един много гъвкав инструмент за работа между отделни машини, свои колеги, фирми, партньори, дистрибутори и така нататък. Това е за експорта на материали. Благодаря ви, аз съм Алекс. Не забравяйте да направите абонамент за нашия канал.